Глава 27. Когато се съмна, всички първосвещеници и стареи народни направиха съвещание против Иисуса, за да го убият. И като го вързаха, отведоха го и предадоха на управителя Понтия Пилата. Тогава Юда, който го предаде, като видя, че той е осъден, разкая се и върна 30 сребърника на първосвещениците и стареите, като каза: съгреших, че предадох невинна кръв. А те му рекоха: що ни е грижа? Ти му мисли. И като захвърли сребърниците в храма, излезе и отиде да се обеси. Първосвещениците прибраха сребърниците и казаха: не бива да се турят в църковния ковчег, защото са цена за кръв. И като направиха съвещание, купиха с тях гранчаревата нива, за да погребват странници. Затова и до днес тая нива се нарича кръвна нива. Тогава се сбъдна реченото чрез пророк Еремия, който казва: и взеха 30 сребърника, цената на оценения, когато оцениха синовете Израилеви, и дадоха ги за гранчаревата нива, както ми заповяда Господ. А Иисус се изправи пред управителя, и управителят го попита и рече: ти ли си юдейският цар? А Иисус му отговори: ти казваш. И когато го обвиняваха първосвещениците и стареите, той нищо не отговаряше. Тогава му казва Пилат: не чуваш ли за колко работи свидетелстват против тебе? И не му отговори нито на една дума, тъй че управителът се чудеше твърде много. А на празника управителят имаше обичай да пуска на народ един затворник, когото биха поискали. Тогава от тях имаше един прочут затворник на име Варава. И тъй, когато бяха събрани, Пилат им рече: кого искате да ви пусна, Варава ли? Или Иисуса, наричан Христос? Защото знаеше, че го бяха предали от завист. Между това, когато той седеше на съдийския престол, жена му прати да му кажат: не прави нищо на този праведник, защото днес на сън много пострадах за него. Но първосвещениците и стареите надумаха народа да изпроси Варава, а Иисуса да погуби. Тогава управителят ги попита: кого от двамата искате да ви пусна? Те отговориха: Варава. Пилат им каза: а какво да сторя с Иисуса, наричан Христос? Казват му всички: да бъде разпнат. Управителят рече: та какво зло е сторил? Но те още по-силно закрещяха и казаха: да бъде разпнат. Пилат, като видя, че нищо не помага, се усилва смутнята, взе водата, уми ръце пред народа и рече: невинен съм за кръвта на този праведник, вие му мислете. И целият народ отговори и рече: кръвта му нека бъде върху нас и върху чедата ни. Тогава им пусна Варава, а Иисуса бичува и го предаде на разпятие. След това войниците, управителеви, взеха Иисуса в преторията, събраха срещу него цялата чета войници и като го съблякоха, облякоха му багреница, изплетоха венец от тръни, наложиха му го на главата и му дадоха в дясната ръка тръст, и като застанаха пред него на колене, присмиваха му се и думаха: радвай се, цари юдейски! И след като го заплюха, взеха тръста и го биеха по главата. И след като му се наприсмяха, съблякоха му баграницата, облякоха му неговите дрехи и го поведоха на разпятие. А като излизаха, срещнах един киринеец на име Симон. Него накараха да носи кръста му. И като стигнаха до мястото, наричано Голгота, което значи лобно място, дадоха му да пие оцет, смесен с жлъчка, но той вкуси и не иска да пие. А след като го разпнаха, разделиха дрехите му, хвърлики жребие, за да се изпълни реченото от пророка. Разделиха дрехите ми помежду си и за облеклото ми хвърлиха жребие и седяха да го пазиха там. И туриха над главата му надпис, който показваше вината му: този е Иисус, царят юдейски. Тогава бидоха раснати с него двама разбойници, единият от дясно, а другият от ляво, а минувачите го хулиха, като клатиха глава и думаха: ти, който разрушаваш храма и в 3 дни го съзиждаш, спаси себе си,
Ако си син Божий, слез от кръста. Също и първосвещениците, заедно с книжниците и стареите и фарисеите, се присмиваха и думаха: други спаси, а себе си не може да спаси. Ако той е цар Израилев, нека сега слезе от кръста и ще повярваме в него. Надяваше се на Бога, нека сега го избави, ако му е угоден, понеже бе казал: син Божий съм. Също го хулиха и разбойниците, раснати с него. А от 6-тия час настана тъмнина по цялата земя до 9-тия час, а около 9-тия час Иисус извика с висок глас: Или, лама савахтани, си реч: Боже мой, защо си ме оставил? Някои от стоящите там, като чуха, казваха: той вика Илия. И веднага един от тях се затече, взе гъба, натопи я в оцете, като я надяна на тръст, даваше му да пие. Другите пък думаха: чакай да видим дали ще дойде Илия да го избави. А Иисус, като извика пак с висок глас, изпусна дух. И ето, храмовата завеса се раздра на две, отгоре до долу, и земята се потресе, и скалите се разпукаха, и гробовете се разтвориха, и много тела на починали светии възкръснаха. И като излязоха из гробовете подир възкресението му, влязоха в светия град и се явиха на мнозина. А стотникът и уния, които с него заедно пазиха Иисуса, като видяха земетресението и всичко станало, твърде много се уплашиха и думаха: наистина, Божий син е бил тоя човек. Там бяха също и гледаха отдалеч много жени, които бяха последвали Иисуса от Галилея и му служиха. Между тях бяха Мария Магдалина и Мария, майката на Якова и Йосия, и майката на Зеведеевите синове. А когато се свечери, дойде един богат човек от Ариматея, на име Йосиф, който също тъй беше ученик на Иисуса. Той отиде при Пилата и поиска тялото Иисусово. Тогава Пилат заповяда да предадат тялото, а Йосиф, като взе тялото, обви го в чиста плащаница и го положи в новия си гроб, който бе изсякал в скалата, и като привали голям камък върху вратата гробни, отиде си. А там беше Мария Магдалина и другата Мария, които седяха срещу гроба. На другия ден след петъка събраха се първосвещениците и фарисеите у Пилата и казаха: Господарю, спомнихме си, че он е измамник, още приживе бе казал: подир 3 дни ще възкръсна. Затова заповядай да се запази гроба до 3-тия ден, да не би учениците му да отидат нощем да го откраднат и да кажат народу: възкръсна от мъртвите, и последната измама ще бъде по-лоша от първата. Пилат им рече: имате стража, идете, завърдете, както знаете. Те отидоха, та завардиха гроба със стража и запечатаха камъка.